Благодарение на интелигентния алгоритъм в Fast Forward, който се адаптира спрямо знанията, уменията и възможностите на ученика, едно ниво може да бъде преминато за 1 или 2 седмици, вместо за типичните 4 или 6 седмици. Ние препоръчваме да се започне с първоначалните нива, в случаите, когато ученика има предизвикателства с чуването и разпознаването на фонемите. В допълнение се подобряват над 40 когнитивни умения, като краткотрайна, дълготрайна памет, скорост на работа на мозъка, подобрява се слуховата обработка и най-важното, запълват се пропуските, които много хора имат. Тук е много важно да спомена, че някои от учениците, които са на доста високо ниво, преценяват да започнат от началните нива за възрастни, защото искат да изгладят пропуските, тъй като всички ние имаме пропуски, които пренебрегваме. Хубаво е да се започне от началните нива. На въпроса за колко време мога да премина едно ниво, не мога да отговоря. Това е строго индивидуално за всеки един ученик, тъй като някои са по-постоянни и по-активни, упражняват се по-често и за 2 седмици преминават ниво. Други имат повече задължения и ангажименти. Разбира се, това е съвсем нормално и те по-бавно напредват. Но разбира се, бавният напредък също е напредък. Това е много важно да се отбележи. Така че всеки строго индивидуално сам определя кога и за колко време ще завърши нивото. Така.